Чове, днес ще играем Clash Royale. Така, започваме, влизаме. Влезнахме. Ето това е моят клан. Ето ги и моите карти. Днес ще играем на ето това. 2 в 2. Така, след малко ще започнем. Първо малко да потренираме. Просто направо да започваме. Така, да усилим малко. Започваме. Шеста арена, 9 левел срещу 9 левел. Става. Какво нищо не е спомнено. Така си помислих. Какво стана? За малко спираме на пауза клипа. Чакайте, че пак стана нещо. Съжалявам, но няма интернет. Ще се видим след малко, след кратка пауза. Здравейте отново! Сега започваме да играем. Да ме избере някой. Още няма интернет, пак кратка пауза. Започваме. Така. Много се радвам да видя, че си сте проблеми. На някои хора ще има необходим цял един живот. Но ти го направи само за година. Така. Аз съм дъщеря си и сте спокойни. Убихаме го. Бъди сигурен. Добре. Така. Не успяхме. Оле, така сме затворени. Взехме една кула. Извинявайте, кратко, почваме.
Само за това ще бъде. Такава ритуална мисия, че си позволям да съм по-висока форма. А сега ще и да ме дадеш. Какво става, бе? Няма нужда да ходиш. Ние победихме. Знам ли номера? Познавам те. Няма да ме прочнеш, човек. По-добре, запомни едно. Случилото се днес е за пръв и последен път. Да не се повтаря. Тук. Сега победихме. Нямам повече. Но днес ти премина границата. Нека ти е ясно едно. Вампира е твоя снаха и издържа семейството ни. Ако искаш да живееш тук, ще се наложи да и се подчиняваш. Така. В противен случай, Сега ще подам срещу теб. много кратка пауза. Започваме. Така, започваме нов раунд. Само един път и ще скача на 10 левел. Не виждам дали ще успея. Това 50 евро ми е още от Белгия да го пазя. Ако прилезли ми беше дала да търся 20 и това се колко беше. 10. И аз тогава... Няма бе. Не, как е друг джоб. Този къде го призоваваше? Взимаме тауърът. За малко чакаме да им го вземем. Но не успяхме да им го вземем, но... Искам да говоря с теб. И то веднага. Можеш ли? Сравни. Кратка пауза. Лично. Започнахме пак. Зависи дали ще стане или не. Взехме им тауъра. Супер. Така пак ще им вземем отново тауъра. Взехме им го. Вече. Им го взехме. Сега един път побеждаме. Айде, направо биехме и това е. За да ти поискам нещо. Да поискаш от мен. Сравни. Вече нямам какво да ти дам. Така. Всичко, което имам. Сега Навярно не желаеш да ми дадеш това, което искам. започваме. Ден. Чао, приятели. Слушай внимателно у дома. Чао.